Мисля, че хората не осъзнават колко е важна добрата ротация на екипажа. Защо повече хора не говорят за работни места, които всъщност предлагат стабилност и страхотно заплащане? Нека променим това веднага. Ако сте български моряк, който търси следващата си възможност, Candina Group ви кани на своите Ро и Ропакс кораби под италиански флаг. Ето какво се предлага. Бързо включване. Договори с 3 месеца на борда и 1 панелни месеца платен отпуск у дома, така че наистина да можете да си починете. Заплатите са конкурентни. Боцман печели 3400 евро. Квалифициран моряк 3000 евро, а дори и ролята на пиколо започва от 2900 евро. И получавате повече от просто заплата. Candina внася в италианския ви пенсионен фонд, помагайки ви да изградите сигурност за бъдещето си. Те никога не таксуват членовете на екипажа. Ако имате италиански фискален код, това е голям плюс, но не е задължително условие. Това е шанс да се присъедините към компания с над 1 век морски опит, международни стандарти и истински фокус върху благосъстоянието на екипажа. Готови ли сте за следващата стъпка? Изпратете автобиографията си на Candina@candinagroup.com днес и поемете към по-добро бъдеще.